Има и много нихилизъм, хората не виждат смисъл просто. Е, то е част от апатията. Mm. А всъщност в, в песента, пак по същия начин като при Дума сладка и опасна, където, нали, говоря за металната революция, пак в апатия съм разкостил всички перспективи на апатията, за които мога да се сетя. Апатията е смъртоносен вирус, поразяващ обществото и изпепеляващо оръжие в ръцете на злото. Кога да си е записал нея? Тя също е от старите. Човек на моменти, на моменти се е научувам гайдата. Ими на припевите, да. Като между другото, да, на моменти на припевите наистина звучи като гайдата. Той даже гайдата, като я чу първия път и направо беше с едно чу себе си, защото да, кой, много, това много емоционално реагира. Много емоционално реагира, така много си скефи на трак. Е, бас, якият трак, така той чу себе си. Да. Гайдата много ме вдъхновявала и като нищо да ми е повлиял за, за този трак и не само. А, на моменти има един по-бърз речитатив. Се едно чувам Минко. От някакъв по-стар период. Той по едно време имаше такива по-националистични теми. Даже беше направил цял албум фолк, фолк-кор. Mm-hmm. Може би оттам. Просто така ми влезе самото фолче. Поздрави и за двамата, естествено. И за двамата, голям респект. А, бита? Бита на лоса.